Здравейте, това е епизод 7 на нашата Biker Power поредица. Днес ще ви покажем как се прави скок с камък. Ето, вече направихме някой от работата и вече сетихме да го направим, ама нищо. Все пак ето, малко го улемихме скока отпред и сложихме един голям камък. Сега тук ще редиме камъните, за да има нещо, опора, за да държи скока назад. Тук вече сме събрали пръст. И сега първа стъпка е от някъде да си намерите пръст и да копаете. Както ние започнахме от тук да копаеме, имаме на още едно место, но няма да ви го показвам. Ето тук започнахме да си копаеме и вече събрахме пръста. Тук събрахме вече пръста и сега слагаме отгоре и гледаме скокът да бъде много остър, а не тъп. Иначе какво ще стане? Точно нищо. Остър под 30-40 градуса. И все пак първа стъпка е взимайте пръста и я слагайте отгоре колкото се може повече. Слагайте колкото се може повече, за да... Ето тук как се слага Как се нарича точно това? Това, което го правим сега? Зидена стена. Зидаме стена, за да крепи скока отпред, иначе като скачаме да не поднася напред. Го правим с цел да не поднася назад. Добре, сега, втора стъпка е слагайте ето тук, отгоре пръста, докато закриете съвсем камъка до горе. Докато вече почти не се вижда. Но тук, както ви казахме, правиме да бъде по-стабилен скока. Ето тук подредихме тухоли. Ето така. И ги сега го пълниме. Много добре ще лезе този скок. Не знам дали ще ни хареса, колко нависоко, но обаче, впрочем, всеки скок има известно име. Този му викаме трапа, защото ето тук си имаме издълбан нещо сорта на трап. Всеки скок си има име, както такова. Последния, ето сега, Валю ще го скочи. Този последния скок, между прочим, го казваме скока гибел, защото на него имаме най-много падания, не знам защо, но едно от най-падените скокове са това. Да, не. Ето го тук Валю, как беше скока, бе? Супер, 3 уипа. Браво, бе. Значи беше тоя зад нас, най-якия. И он е първи и последния. За сега е най-яки, той ще е най-яки. Той като го правиме, ще бъде много як, ама. Добре, ще има толкова говорене към скока. Ето сега слагаме тухли, да пълваме дупките. Дай си вода, Валя. Не мога. Сега нашият... Как се казваше? Не. Какво правиш сега? В смисъл ти строиш. Какъв си сега? Ти какъв беше в Biker Power? Генерал. Освен генерал. Плами, който е нашият архитект, наклонена черта билдър. Той... Генерал. Наклонена черта генерал. Да. Значи той прави скокчета, измисля скокчетата и такова един от създателите на Biker Power. Както Валери Нинов и Иван Мит. Ние тримата си основахме все пак Biker Power. Яко ни е. Между прочим, не ви разказах историята за нашето създаване на нашия канал в YouTube. Просто един ден, такова, докато скачахме, аз и Валери много добре скачахме, тръгнахме да скачаме и решихме малко да ни поснимаме. Да снимаме как скачаме, да показваме. И после снимахме известно време и много ни хареса и решихме да си направим собствен канал. И ето ни сега, вече правиме си скокове и видеота. Добре, след малко сега ще имам леко прекъсване. Сега всъщност какво ще правим? Запълваме ето тази дупката, да не поднася камък като скачаме. След малко като го довършим, всъщност довършено вече. И след малко да продължиме след прекъсването. Добре, ето сега напредваме. Сега набихме нещо сорта на колове, да няма много пространство. Ето тук сега запълваме вече камъка. Най-накрая! Скока е към привършъка си. Ето един байкър. Ще
Така и така, сега правиме скокове. Ще не дадеш някакви съвети как да ги правим по-добре? Трябва по-добре е да има камък. Минали път бяхме направили скок с гума. И го съборихме, нали? Да, защото само се разрушаваше гумата. Айде, сега трябва да полеме с вода. Още малко такова ни трябва. Да, прав си, още малко пръст му трябва. Значи, още малко пръст му трябва. После трябва вода да го полеме. После трябва с лопатата да го изгладиме хубаво, да стане остро и равно и хубаво. И после трябва да изчакате един ден, за да изсъхне хубаво. И после трябва да... както ви казах, трябва да изчакате един ден. И най-накрая го скачате като пичове, разбира се. Между прочим, ще ви дам една загадка. От тук нататък вече ще има във всеки епизод по една загадка. Коя е най-готината част да бъдеш байкър? Кажете го долу в коментарите, напишете. И най-накрая ще кажем кой е верният отговор. Първият, който го е казал вярно и го е пуснал, е победителят. И повтарям въпросът. Коя е най-готината част да бъдеш байкър? Сега оформим скока и ще слагаме вода. Какво трябва да внимаваме докато слагаме водата? Да не сложите прекалено много също. И да не пръскате снимача. Хубаво поръсете скока, ама не твърде много. Защо да не бъде твърде много водата? Защото ще почне да се разпада. И ако искате да го скачате на същия ден, и тук трябва от двете страни ще полея той. Каква е техниката за хубаво разпръскване? В смисъл, трябва ли някакси да си слагаме ръцете между капачката? Какво точно се прави? Е така. Ще слагаш пръстите и тръскаш. Я покажете как. Така, хващаш ги. Трябва да има малка дупка, нали? Да. Да. И почваме. Просто разтръскваме, нали? Да. Я малко клей. Поливаме все пак, защото малко сме мръснички. Някой ще покаже мръсната ръка. Вече са чисти, ето. Чисти. Не, да са си хубави. Значи очертава се хубав скока. Мен сега ми харесва на вас. Как ви се струва? Добре, малко ще го разшириме после. Да, това е по-нататък. След времето. Тук тези неща, в смисъл тук, като гледам, тук пръста е ненужна, нали? Да. Ние ще махнем. Ако си стои толкова. Тук ли? Да, е тук отделно. Тази долната, да, но тази... Добре. Между прочим, преди малко казахме два от скоковете как се казват. Този, нали, казахме, че се казва трапа. Оня последния се казва... се казваше... Нали, както казахме, последният скок се казва гибел. И сега този... Как се казваше? Този как се казва? Няма име. Няма, най-хубавия. Добре, айде да го кръстиме. Някакси. Как ще го кажем той? Ако сте нурката, брат. Искате ли да го наречеме? Нека феновете да решат. Да. Фенове, както имаше въпрос. Сега, решете вие как да се казва този скок. Коментар. В коментара. Най-якото име ще го обявиме следващата седмица в срядата. Между прочим, оня там се казва Костенурката, защото е най-малкият и до някъде е малко тъпичък. По-точно двойният скок. Защото от другата страна е по-хубава. Да, от двете страни. Да, двойна Костенурка може да го наречем, защото такова от едната страна... От едната страна е скока, от другата страна, просто ако не искаме да го скачаме, просто го минаваме. Но стига говорене, да се връщаме към скока. Очетава се добре скока. Между прочим, колко време трябва да се скача? Един ден или два, зависи колко си го намокри. Ако е много намокрен, да, след
Ако е голям, се чака поне 2 дни. Като този? Не. Голям дърджам. Аха. Борисовата градина. Сега правили. Сигурно са чакали около 20 дни. За всички. До там. Един скок гордо, колко се прави един от такива големите? Смисъл, не от началната от фаза, ли? да, от същата големина, но от равна повърхност в скок. От равна повърхност в скок. И половин час най-малко даже. Половин час, най-малко. Да. Ето. А най-много към 2 часа, нали? 2-3. Да, ако е голям, широк. Ето, голям. Трябва да вземете Или целият. с малко пясък. Да изсъхне по-бързо. Да. Сега ще ви дадем съвет. Значи, в смисъл, то не е чак толкова... Хубаво и да се вземе Да, гума съвет. и малко да се поглади. Не сега. Не бе, само в началото. Не, брат ми по-късно. Зависи, тук двамата ни билдари понякога спорят. Нали знаете, винаги сте спори, но все пак, ето ви малък съвет. Ето, минете го полека с гумата. С тази цел какво правите? И заглаждам. Го заглаждате и Или го с обувка. тъпвате хубаво. Или с обувка. Ето, с обувка става същото. Само не с лопата, не прекалено силно, защото се полепя по лопатата и така. Да, като е мокра. Ето ви малък съвет. Такова, гледайте, да имате една кофа, гордо толкова висока, голяма да е. Колко е това? Към 2-3 педи. Още един съвет. Гледайте там, където копаете, като този, да ви е близко до скока, защото преди бяхме изкопали до това дърво и да мъкнем чак до сам, беше трудно и затова почнахме наново. Все пак скокът се очертава добре, сега ще прекъснем малко. Ще прекъснем за малко. Да изчакаме малко. Ще изчакаме малко. Какво ще правим след това? Да изсъкнем малко скок и после какво ще го скачате ли? Да. Не знам, ще видим. Аз сега не мога, защото... Добре. Ще се върнем след малко, като го скочиме. Всъщност кой ще го скача? Ето това ни е нашият тест пилот. Така го наричаме. В смисъл. Да, той ще го скача. Ще върнем след малко. Ние вече завършихме скока и съхна. Ето сега нашият тест пилот ще скока. Как сте? Добре съм. Добре, сложете каската. Ето, каска с очила, професионалист. Ще си представите ли колелото? Няма нужда, вие вече сте го представили в първи епизод. Добре, Късмет, искаш ли? Не. Дай искам. Дай 5. Брофист. Поздрав. Байк пауър. Аре, давай. Ето вече идва. Тест пилота ни. Браво, бе! Още веднъж! Put your loving hand out, baby. I'm begging.